За втора поредна година и за пети път в своята история съставът на Ямбол спечели бронзовите медали в баскетболния шампионат. В решителния трети мач от серията срещу Евроинс Черноморе Варна, въпреки усилията на гостите, ямболци не допуснаха колебания и заслужено триумфираха с 90 на 81 точки. Джон Офуегбо нямаше конкуренция под кош, той приключи с 20 точки и 12 груби. Мартин Дурчев бе най-резултатният играч за бронзовите призори с 22 точки. Толкова записа за състава на Варна Васил Кьосев, 14 добави Пламен Алексиев. Мисля, че труда, който положиха играчите, ръководство, община, заслужават да получат възнаграждение едните на труда си, другите па за усилията, които влагат. Ето виждате цялата зала как се радва, ние играем за нея и най-вече заради публика. Най-вече. Значи ние би ставя публика, тая би кажа, че не можем да станем никакъв, ако няма тази. Ние ще играем заради нея, те да идват заради нас.